Здравейте всички, добре, седем, аз съм Дъбликс и това е четвъртия епизод от отселянето в RoboR. Така, седах 30 лео, за да се енчампна на кирка и да отивам да копам малко. Ще си взема няколко кирки с мен. Ето така. Само да си взема и малко торчове. 25 или имам. Да. Така. Само да си екчат на кирката. Опа. Така. Тиваме ето тук. Поставаме тази кирка. Омага, що няма 300 лева? Та е смотана кирка, но... Какво да се прави? Така. Направихме една тъпа кирка. Или пък е яка. Не знам. Я да им как копа. О, бива, бива. Не е бавно. Така. Сега. Имаме в мината, която я бях намерил. Имаше емералди, голд, но нямах кирка, за да ги взема. Сега ще обира този кол. Така. Доста бързо се чупи с тази кирка, направо невероятно се чупи. Сега ще чупувам само руди, да се чупи по-бързо. Така. Само да си подреда. Ето. Ето така. И да тръгваме. Ето тук. Доста опасно, защото бях паднал е там и си изгубих айтемите. И бях 300 лева, ще да се енчамфам и скелет. Ще му направим спарта. И паяк. Абе, ти на мен ли бе, ти на мен ли бе, бокук? Мрете, откъде са се взели? Е, от тука. Омага, това е някаква голяма мина. Но аз бях, ето тук, бях тръгнал да купая. Така, на тука, ето тука някъде бяха емералдите и тия. Е, на тука, майчи. Не, не. Ни бяха на тука. Демек, е на тука са били. Така. Мисля, де. Тук има торч. Демекс. Са е тук някъде. Тук надолу май бяха. Така. Една тук. Някъде бяха, но... Точно не знам къде. Защото... Една тук ще тръгнем. Тук не съм идва, но... Все пак, да оберем айрона, че ни трябва. Така. Да гледам и таваните, че може да има ендермен. Че може да има... О, тук нещо свети. Да видим. Лава. Уоу, тук нещо е умрало. Така, ще тръгнем на тука. Така. Това епизод ще бъде в мината. Оле, оле. Щото до сега в никакъв епизод не съм снимал в мината. А трябва да снимам малко в мината, защото... Крипър има там долу. Трябва да се оглеждаме. Тук е равин, майче. Зомби. Фак! Ще му бутнеш лавата, е циганче мръсно. Омага. Да запуша лавата, че ме... Оле! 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 Кафе още да стане? Оставам айтемите, ако стане някакъв фейл, ако умра.
О, оле, оле, това беше доста разклона. Добре, че написах бързо хоум, защото ще да фелнем. Оле, колко е рано? 13. Добре, не е зле. Да слагам да спече. Ко няма ли някъде? Печките. Майко. Как се оплаших. Просто не знаете как. И ето тук сложих още един дърт, за да правя по-голяма фермата, защото много бавно растат тя жита. 4 имам, ще се направя кукита. Опа, не беше така. Май обратното беше. Нещо. Как беше кукитата, бе? Вау. Да, сетих се. Ето. Ето. Направихме доста, 16. Нямам за сега много храна, но... Май имах в мен кокъл. Да. Ще взем да се направим още кукита, защото... Са тези... Така, тези скоро ще пораснат. Пам. Так, ето. Аз се знаех, че ще падна в лава в мината, но не очаквах да падна точно така. Беше доста гано. Хубаво, че има холм, но че всичко ще иде да по дяволите. Ще се прецака всичко в мамка му, но бях бърз и се спасих. Така, сега ще направя нещо, което мисля, че ще стане яко. Само да взема на брадва, че не ми се чупи бавно. Ето, айран дори имам. Сега ще видите. Може да е яко, но... Аз ще си го направя, защото мен ще ме изкефи. Така, тук е сложа прозорци на другата страна. Ще видите кояко ще се получи. Уоу, що стои така? О, това е сигурно от... Стон, слабо е. Спокойно ще оправим положението. Ето така, да слизаме надолу. Ето. Следващия епизод пак може да е един в мината, но... Този път ще сме доста предпазливи, защото... Видяхте какво... Става с славата. Просто ако не внимавате, ще загинете от всякъде. Да, доста гано. Добре, че написах бързо хоум, иначе ще се прецакам. Тук е по-голямо от... А, не, еднакви са. Само да сложа някакви торчове. Ето. За какво? Е, там да... Ето по един торч, аз ще взема да сложа и там. Ето, вижте коя ако стана. Да има и там прозорци. Тук би трябвало да са торчовете. Кирката бива що годе. Но... Не е зле. Така. Ето. Супер стана. Мисля това да е от епизода. Защото няма какво да се прави друго. Ето тук бях сел дърва. Ето. Тук са цялото ще го направя в дърва. Ще видите кое ако ще стане. Ще го обръда с дърва. Ако ми се появи някакво голямо дърво. Ще направя... О, следващия епизод ще ви кажа какво ще правим. В следващия епизод ще правим
То съм го чупил без да искам. Ще правим гъбена къща, да. Яко, а? Гъбена къща ще направим. Няма... Ще са две дори. Една от... От този крипър ме отразни. Едната ще е от сива гъба или каква там, а па другата ще е от червена. Бе, ще видите, ще го направя доста яко. Там не знам какво ще има. Сега ще стане яко. Така. Мисля това да е епизода. Тук какво там свети? А, да. Ето тук беше ми нещо като първата къща. Не е точно първа къща. О, тук има мина. Мой да... Крипър има. Два дори. О, три крипъра. Вау. Ето, видяхте. Това ми беше нещо като убежище. Е така, само да стоя тук. Ето има къщата. Изглежда доста яко. Особено и с стъклата. Стана супер яко. И това беше за четвъртия епизод. Ни беше много интересен. Но все пак беше интересен, защото щяхме да фелним доста яко. Да, тук от... Сега ще ги върна там. Дето съм фармил. Така. Върнахме ги. Хо. И мисля това да е от епизода. Дано да ви е харесал. Коментирайте, оценявайте. Абонирайте се за мен в YouTube и в VBOX. Влезте ми в Facebook страничката. Там всеки ден ще има новости. И обещам мен, приятен ден и довиждане!